Едно кратко клипче от 6 май, Гергьов ден. Връщам се от този клип, не помня нищо за това го правя, да си припомня какво се случва, защото откакто се лекувах кръста с инжекция за кръста, мога да се оправя нещо. Пак се възвърнаха старите проблеми с съня, високо кръвно, висок пулс, сериозна работа. Сега отидах до Шумен, върнах се, часа е 12. Ако не освободят по-рано, няма работа днеска много. В принцип нямаме много работа в среда, да ме освободят. Божа работа, какво стане. Се моля пък, какво стане. Да видим. Земи, тая си безстои зверска злемия, както стана това нещо. Вечерта се прибирам. Спа колко? Спа 2-3 часа да дрема. Даже загубих и апетит. Нищо не ми се яде, бе. Какви ли не буквици сега избиргам, сега ще ям нещо. То пък аз засетих в Шумен баш. Те нямат един джуниор. Нищо нямат. Както и да е, съжалявам 300 пъти, че взех една парица опита. Никакъв апетит нямам за нищо. Паднаха касите. Нищо. Нищо не ми се яде, абсолютно нищо. Вечерта хапна 2 на 3 там. Даже с нощи и чиквичка, обичам ги много. Ето и си седат, даже не съм ги обичал. Хапнал съм малко рис и съм задрямал. И тъй, нямам апетит, откакто се лекувах с инжекция, много промени. Кръста ми мина, ама да ти иба кръста. Аз загубих всякакво чувство вече, и вкус, нищо не ми се яде. Пак не е, че ме радваше нещо преди, но по-добре беше. Аз не мислех, че може да стане по-зле. Чакай, много зле съм на работата си. Дано малко от малко да се оправят нещата. Ще се моля много просто. Много е зле работата. Никакви чувства, нищо. Филм да гледам, нищо не мога да се зарадвам абсолютно. Вечерно време, ако седна да пия нещо и гледам филм, по някой път усещам така чувствата на хората, да. Иначе сега те хората се радват, аз ги гледам чучало нещо. Не съм се усмихнал, не помня от кога. Може би от инсулта на слям сега да се зарадвам абсурд. Че беше хубаво момиченце. Да гася аз. Мислям се. Леко успешен ден ви желая на всички. Обичайте се, бъдете добри с хората. И гледайте, че говорят бавно и че са големи, те са доста добри хора. Обичайте се, бъдете хора.